Логопедко е образователна мемори игра с карти, която спомага за развитието на паметта, мисленето и въображението. Разделена е на 3 категории – птици, бозайници и морски бозайници. Първата част от играта показва всъщност избирането на 2 различни по вид карти и фактите за всяко едно животинче според категорията. Чрез описаните факти за всеки един животински вид, детето се учи да разпознава различните видове животни и какво е характерно за тях. Самата концепция на играта е да се открият 2 еднакви изображения, като по този начин да се спомогне за развитието на паметта и слуха при децата. Този тип карти са създадени не само за игра, но и за говорна терапия, както в случая първата част на логопедко. Развива фонологичното осъзнаване, артикулацията, речникът на детето и паметта. Тази част е предназначена за най-малките играчи, които са на 3-годишна възраст. Картите се поставят с лицата нагоре за по-лесното възприемане на дадените изображения върху тях. Чрез въпроси и чрез помощта на нашия приятел Язовеца ще изберем 2 двойки еднакви карти. В случая избираме нашата карта, след което я прибираме в нашата купчина, заедно с картата, която е досущ приличаща на нея. По време на играта ние откриваме карта символ котешка лапичка. Котешката лапичка – допълнителен вид карта, увеличаваща точките с 2. Същия този вид игра може да се разиграе и с категория птици, като нашият морски приятел от Черноморието, жълтокраката чайка, ще ни помогне да изберем даден вид карти. И ето, че на този етап от нашата игра ние откриваме още един вид допълнителна карта. Карта символ патешки крачета. Дава 2 хода напред и се комбинира с картите от първата игра.